на хората. Знаеш какво е да имаш уважение и да те гледат хората. Бебе, искам да кажа, че те обичам и не мога даже и не без тебе. Знам, че и ти без мене не можеш, даже кафето си не пиеш, когато аз не съм до тебе. Искам да ти кажа, бебе, че много те обичам. Аз не съм фок махолота още от сега. Или аз съм лоши, но е фок махолота. Не винаги за парата, понякога се налага да си лягам в чудесата. Заспивам, ама не мога да заспа. Гледам само старите моменти, пак нещо ми се заби в работа, дето трябва да го измисля. Не, точно в този момент не мога да мисля. Трябва първо да се уреда. Чакай, спри и помисли, запиши първо на листа. Коя си ти, кой съм аз, коя си ти и кой съм аз. Аз съм този, дето обича, а пък ти си тази, дето си с черните коси, с черните очи. Нали каза, че те спрях от грамотевици. Аз ти кажа, къде си ти, бе, може ли да ми кажеш само адреса? Аз ще мина, ще те взема с Мерцедес. Искам само да ми кажеш, че аз съм живака 570. Да не ми се ляга, защото трябва се нещо да мисля. Стария спомен ми влиза в работа, не мога да заспа, като се сеща за образите ми се обърква мозъка. Единствено се сещам за тебе, бебе, само когато съм те целувал. Просто когато те се вълна тебе, сърцето ми и рай не иска да спира. Точно по този момент, който бях те видял, ти си за мене. Точно така бях даже и днес. Няма какво да може, защото не съм от днеска. Не съм за кафето, ама не съм за цигарата. Когато те помисля, тебе сърцето ми изпира. Спира за малко, но да не искам да мисля. Точно цигари да го мисля, не бе човече. Че права песен не ми са смешни. Точно така е, как махалата висата казва за парата. Иска да го взема за устата, иска да го хипат за тревата. Не, аз не съм тук с